Най-първо да ви честитам на всички за оставките. С самото това, че сте тук, казвам много за вас. Продължите да я любовете на музиката, да видите от вас. Наградите вече ги имаме овде, и това наградата е само тройка. Не сте да ги съобщам резултатите, за да изслушате. Общинско основно училище Кузма Гасиновски Бито, село Вода, Вера Ангеловска, ментор, 95,6.
рекоменду изразити. Короче, се нашо на смисlu станчева. Вземете го знамето. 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 Браво, Верче! Браво! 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 Kako može da ga prvo znamete na zemljave? Bravo, Verče! Bravo! Drevna zemljo makedonska, taka je pišano, sestro, ništo da ne vide me, ti bez mene, ja bez tebe. Nosite go nazad. Siga na napred. Siga napred. Dajte ga napred. Vekovi! Vekovi, zajedno ke mineme, drevna zemljo makedonska. Taka je pišano, sestro, ništo da ne vide me, ti bez mene, ja bez tebe. Bez mene, ja bez tebe.